Храните по стандарта лукс за потребителската кошница на българина. Заради свитото потребление и ниските доходи, продуктите по БДС залежават по щандовете на магазините. Най-голям е сривът при месото с стандарт Стара планина. Репортаж на Биляна Гавазова. Въвеждането на Стара планина за местните продукти отпуши пазара за истинските кюфтета и кебабчета. След избухналия скандал за открита соя в продуктите на 4 фирми, дойде залезът на тези продукти. Ние тогава произвеждахме в първите 2 месеца преди скандала с соята по 90 тона на месец, а сега произвеждаме 5-6. През 2010 година, когато стандартът влезе в сила, 112 фирми и магазини купиха логото Стара планина. Към днешна дата техният брой се е свил до 22. Има значително намаление на производството, тъй като все пак стандарта предопределя една по-висока цена на този продукт, а не е тайна, че покупателната способност на българина не е най-висока. В цеха на Иван Воденичаров продукти по стандарт вече не се произвеждат. Отказва се след скандалните министерски твърдения за открита соя преди повече от 2 години. Така бяха засегнати всички фирми, членове или не членове на Асоциацията на месопреработвателите. Аз не мога да повярвам, че има производител, който може да си позволи да излъже пред тази жестока конкуренция, при това ниско потребление. При част от продуктите количествата произведени храни по стандарт се запазват. Такъв е случая с хляба и лютеницата, а при кашкавала дори се отчита ръст. По данни на Агенцията по храните, част от първокласните храни се харчат добре и на чуждия пазар, където търсенето на традиционни български продукти е голямо. За BTV новините, Биляна Гавазова.